значи давай. Ами сега. Преди на ти. Да. Песен на хлам. И свърши това. Пътегата ли? Да. И ще тя, че снимеш да я снимам? Снимаш ли? Снимаш ли? Да слагайте Ей, ночи ще ми даме така. То там няма толкова. Как сме ти не снимаш на? Апарата ми свърши. Ние свършим и и паметта. Ама ти шо не ги сега ставите снимки? Ам нали че сега и прави горе? Сега. Снима ли по нея? Ай, сега. Да. Ай, бе! Ставай горе. Мале! Застина бъде свеж колкото я. Виж какви дупки има долу. Ама ето той не се вижда.